избори, защото сега, следващите един месец, стабилните държави ще имат глас, ще имат възможност да участват в избора за председател на Европейска комисия, Европейски парламент, външен министър, Европейски съвет. Много е грозно да отива служебен премиер и да участва, защото той няма парламентарна, няма подкрепа, няма сила, който и да е той. Затова гласувах. Гласувах да се спре този кеш последните 4 години. Да започнем да изпълнявам обещанията си, които дадохме, че ще продължи и Струма, ще продължи и Хемус, ще продължи и Търново, Русе. Това очакват хората от нас. И разбира се, нещо стабилно, за да може България да се върне на мястото, където е била и все пак да се чува и нейния глас. Има ли надежда да се А вие очаквате ли съставяне на правителство? Има ли надежда да се върне стабилността? Че ще избираме между мира и войната. Кой каза така? Президентът. Според вас ние... Вчера страшно се забавлявах, защото нали, всички сме пловци сега, всички са каратисти, футболисти, какво ли не. И на нас така ни е календара, иначе поздравявам колегите от Ботев Пловдив, че ме бърнаха на тази тема. Играха много силно, но в тази жега все пак по-добрите победиха. Така че този Гларус позор с тази снимка. Това, където майка ми викаше, каквото човек сам не може да си направи, никой не може да го направи. Е била много права. Тя преподаваше в това училище. Ние от месеци наред казваме, че само с ДПС няма да направим правителство. Това не попречи на ПП и ДБ да си изградат цялата предизборна кампания върху това. А каква е формулата? Щом като няма с ДПС, може ли да каква не е ме формулата? прекъсвате? Формулата е кешовите потоци. ПП, ДБ, Възраждане и БСП. Кои са кешовите потоци? Откъде идват и към кого вървят? Ами след като Асен Василев казва, че върват към Корнелия Нинова, той е бил човека пък, който, това чухме неговия глас, а те не отрекоха, че са оговорили, че такива кешови потоци са се формирали по някакъв начин. И след това, като видяхме пудели, това било и крал пудели, с такива пачки. Въобще, ашко съм на тези американски експерти, където взеха, че ги обраха и взеха доста пари, но вие сте по-големи специалисти от мене. Такъв слаб пиар. Нямаше ли кой да им каже поне от близките им хора, но тя и Диана Дамянова няма. Така че, затова е много важно днес българите да гласуват от всички партии. Така че дори да се прави нещо, да има все пак някаква легитимност. На това се надявам. От заклинанията от сутринта, аз не виждам как ще състави правителство. Момент. Ние не можем само с ДПС, ПП и ДБ. Могат само с Възраждане и БСП, от това, което разбирам. Не могат пък с ГЕРБ и ДПС. Възраждане казват ние или сме само ние, или никой. Така че математика в случая няма. На фона на всичко това... Моля, добре да нали се уважаваме? Как се отнасяте В към момента идеята говорите за... срещу всички. Не нарушавате ли закона? Добре, Извинявайте. моля? В момента говорите срещу всички парламентарно представени бивши партии. Това не е ли антиагитация? В смисъл как говори? И ни казвате кой държи кешовите потоци, кой това, кой това. Това го има Те в запис. всичките сутринта го говориха. И аз чух за една... И аз мечтая за тази България, в която няма кешови потоци. Аз не съм казал, с изключение на цитат на Асен Василев за кешови потоци. Въпросът е, че никой друг не си позволи. Добре бе, глобете ме, те цяла кампания ми ползваха. Борисов, Името нека ме господин глобят Борисов, за това. на фона Нали на той всичко съдеше това... Делян Добрев, че е надебелял. Па съда го каза, че не е надебелял. На фона на всичко това може ли да се Господин върне Борисов, стабилността? миналата година бяхте казали на същото това място, че ако не се състави правителство, ще отидем в спирала от избори. Сега това, което чуваме от вас по някакъв начин, че няма да може да се състави правителство. Няма ли опасност именно от влизане в такава Виж, спирала? аз мисля, че съм последния, който се изказва днес. От някои изказвания вие чухте ли друго, освен че Борисов и Пеевски могат да направят правителство? Не. А пък аз съм казал, че само с Пеевски няма да направя правителство. Ако дойде аз ли съм този? Тоест компромис е възможен отново. Чух и Христо Иванов, който каза, че няма да дойде. Как се отнасяте към идеята за експертно програмно правителство, което с точно определена програма и с точно определено време да управлява? Първо, тук съм съгласен с Христо Иванов, че
резултатите от изборите имат значение.